Бюджетът, внесен от Финансовото министерство, ще бъде подкрепен заедно с заложените контролни мерки, необходими на приходните агенции. Това заявиха след лидерска среща Бойко Борисов, Кирил Петков и Христо Иванов. Повод за срещата стана острата реакция на министъра на финансите Асен Василев, след като късно снощи бюджетната комисия отхвърли текстовете за по-висока събираемост. Проектът за промени в Конституцията е юридически неграмотен и политически порочен. Това заяви пред журналисти държавния глава Румен Радев. Той коментира и предложението 24 май да бъде национален празник на България. Опитът да бъде изтрит 3 март от националния календар е покушение срещу историята, смята президентът. Опустошителни горски пожари в Сицилия. Най-малко 3 са загинали. В покрайнините на Палермо са били намерени овъглени тела на двойка на около 70 годишна възраст, чийто дом е бил погълнат от пламъците. Другата жертва е жена на над 80 години, след като екип на спешна помощ не е успял да стигне до дома и заради пожарите. Италианската противопожарна служба съобщи, че от неделя до вчера нейни екипи са се борили с близо 1400 пожара. Украинският президент Зеленски осъди като предателство поведението на депутат, забелязан на почивка в луксозен хотел на Малдивите. Зеленски често напомня в ежедневните си обращения, че в разгара на войната на Русия срещу Украина, хората на отговорни позиции в страната трябва да дават положителен пример. Бившият футболист на Левски, ганаецът Майкъл Тевия, е сред 7-те обвинени граждани на Нигерия и Гана за организирана престъпна група за разпространение на наркотици в Слънчев бряг. Бургаски окръжен съд реши на късно заседание тази вечер задържаните да останат в следствения арест с мярка за неотклонение задържане под стража.